Zoran. Luca. Petr Gheorghiev. Sașu. Rosen Gacev. Gacev. Момчета, нормата е по кубик на човек за час. И два дена да купаете, ще отметете час и половина обществено полезен. Тръгвайте. Полезен, заклеям се. От кога е този възлък? Взе го сутринта. Чефе, още колко кубика остава да изкопая? Три по едно и половина! Абе, дай шест направо! Ти ми викал на една шматка. И два дни да го копаете, пак не мога да свършите. Пак ще ви отметнем по час и половина обществено полезен. След два часа, братле, като го видя изкопан, майката му се еба. Ар, за багера, въздуха, белото и големите цици.